السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес на онези сахаба, последователи на пророка, ще говоря. Хазрат Асадулла бин Джахаш. Най-първо ще говоря за него, неговата майка Мамна бин Абдул Муталиб, който на пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше и така той стана на кузен на него, пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям преди да отиде в Дари Аркам, той прие ислама. Дари Аркам е това място и център, който един нов мусулманин беше господин Аркам. Неговата къща беше. Мусулманите се събраха там и това беше извън Мека и да учат религия и да се молят. Беше един център за мусулманите и заради това беше известен с името като името Дарус Салам и до 3 години това беше в Мека, беше като център и мълчаливо мусулманите се молиха и бяха събрания на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И когато Умар разияллаху таала анху прие исляма, тогава ясно излязоха извън мусулманите. Хазрат Умар той беше който прие исляма в този център, беше последен човек. Преди да стане център, Хазрат Абдулла бин Джахаш прие исляма. В традицията пише, че неверниците от Куреши, те също бяха жестоки с неговото семейство. Той на своите двама братия, Хазрат Абу Ахмад и Убайдулла, и сестри Зейнаб бин Джахаш, Хазрат Умме Хабиба, Hazrat Amna bin Jahash,
два пъти те приселиха към Хабеша. Неговия брат Убайдулла, когато отиде в Хабша, той стана християнин и така той почина там. И неговата жена Хазрат Уме Хабиба бинт Абу Суфиян беше в Хабша. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и след това чевяни с нея Хазрат Абдулла бин Джахаш преди да пресели в Медина, той дойде в Мека и с племето си с Бану Додан всичките влязоха в исляма и всичките отидоха в Медина. Той на своите роднини така правиха Мека правиха празен, че цялата махалла стана празен и много мусулмани станаха мусулмани. Това е същото и всичките няколко села са, които са празни в Ахмадите в Пакистан. Ибн Джахаш казва, че когато той е преселил в Мека, Абу Суфиян бин Харб на неговата къща, той е продал неговата къща на един друг човек. Когато Абдулла бин Джахаш знаел тази новина, той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Абдулла, ти не се радваш за това, че Бог за това да ти благослови в рая с много хубава къща. Той каза, че Абдулла бин Джахаш каза, да, о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз съм доволен. Тогава той каза, това крепост ще бъде за теб. Тези малки къщи, които ти си изоставил, Бог ще ви даде място в рая и там ще има крепости за теб. Хазрат Абдулла бин Джахаш на него пророк саллаллаху алейхи ва саллям на една битка към Вади Нахла изпрати. В книгите пише за тази битка, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един ден, когато се моли молитвата Иша, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Абдулла бин Джахаш, че сутрин да дойде с сабията си, оръжията си, ще ти изпратя на едно място. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли молитвата фаджр, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям той гледаше Абдулла бин Джахаш стои на вратата на своята къща с всичките си оръжия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Убай бин Каб и каза да пишеше едно писмо. Когато той написал писмо, тогава той извика Абдулла бин Джахаш, давайки това писмо, каза, че аз правя глава на тази войска. Който той беше главен за тази войска, това пророк правил един джамаат, една група. В историята пише преди това Хазрат Убайдулла бин Харис беше главен, но преди да тръгне тази войска и неговите деца дойдоха при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и плачиха. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла бин Джахаш ще стане като главен на тази войска. Когато изпрати на него Абдулла бин Джахаш, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че неговата титла ще бъде Амирул Муминин, главен на вярващите. Така Абдулла бин Джахаш е първия кисметлив сахаби, последовател, че неговата титла в историята в исляма пише Амирул Муминин, глава на вярващите. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху стих, тълкувайки този стих, казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато
когато е преселил от Мека до Медина и мекийците пак бяха против на него и те казаха, предупредиха на Медина, че вие дадохте къща на нашия човек или да извадете от него от Медина или убиете на него. И ако няма да прави така, тогава ние ще нападем на Мека, на Медина. И ще убиваме на вас и ще хващаме вашите жени. И те също приготвяха да нападнат на Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям през тези дни така беше, че понякога той цялата нощ се събуждаше и се молеше. И така и последователите с оръжията си заспаха, че в тъмнината да не паднат враговете. В такава положение пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място до Медина той прави договор с тези племена, които бяха около Медина, че те ще бъдат с мусулманите в битката. И заради тези новини, че Курейш приготвят за да нападат в 2 хиджри, то на Абдулла бин Джахаш с 12 човека изпрати към Нахла и да продаде на тях едно писмо, че да дайте да чакате там. След 9 дни да отворите това писмо, там пишеше, че станете в Нахла и да знаете какво вършат курешите и дайте новина на нас. През това време едно малко карван, който идваше от Сирия и отиваше към Мека, Абдулла бин Джахаш, мислейки себе си, той нападна на тях. Един човек от куфари, неверници, Амр бин Ал-Хами, беше убит и двама бяха арестувани. И мусулманите също взеха парите, когато се върна в Медина и каза тези неща на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се ядосва. Той каза, че не ви позволих да воювате. И тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям не взел тези пари, които и нещата, които те взеха от битката. Ибн Джарир от Ибн Аббас разказва, че те правиха Абдулла бин Джахаш и неговите приятели вършиха това грешка. И месец Раджаб беше започнал. Те мислиха, че сега е 30 Джамади Сани и Раджаб не е започнал. Амр бин Ал-Хазми, той беше убит от мусулманите. Неверниците много вдигнаха шум, че сега на мусулманите те не гледат на тези месец, където битката е забранена. Това муслим Мауд разияллаху анху каза, че Бог казва за тази вина, че наистина Бог не харесва, че да има битка в тези месец, но повече, който Бог не харесва, че да спирате на Бога, по пътя на Бога да вървят и да отказвате от единството на Бога и да няма да имате уважение към Масджид Харам. И за само това, че вие вършите и сте против на тези хора само за това, че те са онези хора, които вярват в Бога. Но вие какво вършите големите грехове, това не знаете. И отказвайки от Бога на пророка и не давайки уважение на Масджид Харам и изваждайки хората, които живееха в Мека, когато вие също вършихте толкова големи грехове, тогава вие кое лице ще обвинявате на мусулманите? Те не мислейки не вършиха една грешка, но вие знаейки вършите тези грешки. Книгата Бухари пише една традиция, тълкувайки Хазрат Саййид Зейнул Абдин Валиулlah Шах Сайб, че битката Абдулла бин Джахаш резултат за това каза,
той напише, че случката казва, че тази група за това беше изпратен. Те имаха успех в това. И те с пленниците взеха всичките новини от Курешите, че Амр бин Хазими, който беше убит, това беше една случка, която не желаяха мусулманите. И това племе, те знаеха, че някои хора, които обвиняват, че те искаха да вземат парите, това беше селта на мусулманите, че с този карван, Абу Суфиян бин Харб, този карван, който вървеше под него, и да знаят, че дали и Курешите приготвя за битката, и това беше работа дадена на тях от пророка, и те искаха да вземат този карван в своите ръце, че това не е правилно, че те бяха избратени само да вземат новина за Курешите, но те, гледайки това, че те се върнаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Абдулла бин Джахаш беше много велик последовател и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той беше неговия роднина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям един доверен човек избрал той за тази войска, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел, че Курешите приготвят за битката, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям също приготви за битка. И той скрил всичките неща. Той пише, че наистина има такива традиции ал-Мугази, където пишат традиции за битките, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абдулла бин Джахаш и с негови приятели той беше ядосен, но това ядосване беше правилно, че така положение стана след тяхната битка, че може да има по-голяма битка. И понякога някаква грешка изличи, но те са от Бога. И тези малки неща дават много големи успехи. И може би щеше да стане, че Абдулла бин Джахаш няма да беше изпратен и какво той върши, това нямаше да стане. И Абу Суфиян, който отиваше с каравана си към Мека, и те няма да имат вреда, тогава неверниците могат да приготвят много голяма войска срещу мусулманите. И тези слаби мусулманите нямаха толкова сила да приготвят себе за тази битка. Но Абдулла бин Джахаш и големите глави на неверниците станаха много ядосни и те приготвяха много бързо. И 100,000 човека се събраха и много бързо отидоха в Бадър. Те не знаеха, че те ще бъдат убити там. И може би беше, че ако последователите щяха да знаят, че една войска, те ще отиват да воюват с тях, може би някой да отказват това. И това скриване даде това полза, който в битката има полза от такива. От се казва, или камуфлаж се казва. В историята пише, че за любовта към Бога и пророка те изоставиха целия свят, ако те желаеха само това, че да дадат жертва на своя живот по пътя на Бога. И така те жертваха по пътя на Бога. Ал-Муджадда филла, че това стане неговото име, че по пътя на Бога те куфарите режиха неговото едно ухо. Затова Хазрат Абдулла бин Джахаш как прие Бога неговата молитва. Преди той да стане мъченик, една много хубава случка, че Бог прие неговата молитва.
Исаак бин разказва от своя баща, че Абдулла бин Джахаш, че моя баща Саад в битката Охот каза, че елате да се молим на Бога. И двама се молиха. Първо за Саад се молил, че о моя Бог, когато сутрин ще има битка с враговете, аз искам да воюва с онзи, който е много строг и силен човек. Аз да искам да воювам с него и да убивам на него по това път и да взема неговите всичките оръжия. Абдулла бин Джахаш каза, че амин. След това Абдулла бин Джахаш каза, че о моя Бог, сутрин да дойде пред мен този човек, който да е много силен и той е да воюва с мен и аз воювам с него заради теб. И така той да воюва, че убива на мен и да реже моята носа и уши. И когато отивам при теб, тогава ще ти питаш на мен, защо режиха твоя нос и уши? Тогава ще отговарям, че о моя Бог, аз върших това за теб и това е пророк. Тогава Бог ти да казваш, че ти истина казваш. Че той каза, че аз на последния ден деха, че когато стана мъченик, неговото нос и уши бяха режени. Това беше истоко нещо, което неверниците вършат. И същото няколко терористи вършат по името на исляма днес. Хазрат Абдул Мутим казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато отиде за битката Охот, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям Шейхен до Медината беше до място, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям остана за малко за битката Охот. Той е там през нощта стои, аз то ме Салема и докарва една месо, печено месо и тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям ял и така докара набиз. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям пил от този набиз. Това беше и един човек взел това набиз. Той пие малко и след това той Абдулла бин Джахаш взел тази чаша и той пил. Другия човек каза, че дай на мен малко, че днес знаеш, че къде отиваш сутрин. Абдулла бин Джахаш отговори, да, аз знам, аз харесвам, че да отивам при Аллах така, да съм сит, че аз така да отивам при Бога, да не съм сит. Тези последователи с различни начини обичаха на своя Бог и така те приготвяха себе си. Хазрат Абдулла бин Джахаш и Хазрат Хамза бин Абдул Муталиб, те бяха прогребени в един гроб. Хазрат Абдулла бин Джахаш, той беше по-голям от 40 години. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той беше взел неговата последните вещи и той каза, че тези неща ще бъдат дадени на неговия син. Хазрат Абдулла бин Джахаш беше светваше с много добър начин пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър. Той взел свет от няколко сахаби, от един от тях беше той. Муслим Мауд разияллаху та'ала анху на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато се върна от битката Охот, сестра на Абдулла бин Джахаш каза, в историята така пише, той така разказва в своите думи в битката Охот. Ние гледаме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям как с много кураж и показал своите добър морал и с хората той беше милостив. И знаем от тази битка, че неговия морал беше много велик. И в тази битка последователите те представиха много велики ятви по пътя на Бога.
Той каза, че аз говоря за това време, когато битката свърши и се върна към Медина. Жените от Медина, когато знаеха, че пророк стана мъченик, те приготвяха, че пророк Сърсалам се жив и се върнаха и те пристигнаха, излязоха от Медина. От тях беше една Зейнаб бинт Джахш и другите три, нейните три роднини бяха мъченици. Пророк Сърсалам, когато гледа на нея, каза, че да плачи за своя човек, който стана мъченик. Това е думите на арабски език, че аз ти давам съобщение, че твоя роднина стана мъченик. Зейнаб бинт Джахш каза, че о моя пророк саллаллаху за кой да плача? Той каза, че твоя войчо Хамза стана мъченик. Тогава Зейнаб каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И каза, нека Бог да увеличава неговото място в рая. Колко хубава смърт той има. И след това той каза, че има друга роднина мъченик. Зейнаб каза, кой? Той каза, твоя брат Абдулла бин Джахш също стана мъченик. Зейнаб каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Че алхамдулилlah, той има много хубав смърт. След това той каза, Зейнаб, един друг мъченик стана, това е роднина. Тя каза, за кой пророк Сърсалам говори, това е мъж също стана мъченик. Тогава Зейнаб започна да плаче, че гледайки това пророк Сърсалам каза, че виж, жена колко силна връзка има своята мъж. Когато дадох новина, че войчо стана мъченик, тя каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Когато казах, че брат ти стана мъченик, тя каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Но когато каза, това е мъж стана мъченик, тя каза, че уяс и така тя започва да плаче. И тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че жената по това време, че тя забрави всичките роднини, но той обича онзи мъж, който обича на нея. И след това каза на Зейнаб, че ти слушайки тази новина, че това е мъж стана мъченик, защо каза, че аз помня неговите синове, кой ще гледа на неговите синове? Тук любовта към мъж жена помни, но неговите деца също имаше тия болка и така каза тия. И това има урок за днешните мъже и на жените, че могат станат мъже, които обичат своите жени, и да жени да станат, които да се обърнат внимание към своите деца. И мъже, които обичат своите жени, да изпълнявате правата на жените и децата. И много хора казват, че те не изпълняват правата на своите жени и деца. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям с колко хубав думи той каза на Зейнаб, че аз се моля на Бога, че нека Бог че да даде на теб някой мъж, който да гледа по-хубав начин от твоя мъж. И с тази молитва беше, че Зейнаб разилата анха, тя се вени с мъжва с Талха и там се ражда Мухаммад бин Талха. И в историята се разказва, че за Талха на своя син с Мухаммад не обичаше на него толкова, колкото той обичаше предишните деца на Зейнаб. И хората казваха, че който да гледа толкова даде внимание на децата, няма никой освен Талха. Това беше заради молитвата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Това е другия последовател, Хазрат Кааб бин Зайд. Неговото име
неговото Каб бин Зайд бин Кайс бин Малик ки от племе Наджар беше той. Хазрат Каб разилата анху участва в битката Бадър и в битката Хандак стана мъченик. Той с Умайя бин Рабия бин Саха, той убива на него от пледеница Мемуна, където неговите всичките приятели станаха мъченици, той само остана там. Бере Мауна е това място, където пророк саллаллаху, когато едно племе помоли на него и той изпрати своите преследователи и много от тях знаеха наизуст Корана и хората измамиха на тях и убиха на всичките мусулмани, сивай освен него, Хазрат Каб. И той осручката Бере Муна за това стана жив, че той се качи на една планина и в няколко традиции, че куфар нападайки на него, той също стана много ранен и мислейки, че той е убит, но той беше жив. И след това той се върна в Медина. Той има живот и стана здрав. Третия за Хазрат Салeh Шукран. Неговото име беше Салeh и титла беше Шукран. И той беше известен с това име, Салeh Шукран. Хазрат Абдулла бин Ауф, той беше неговия служител. Пророк саллаллаху хареса на него да служи на него и той купи на него. И в традиция пише с Абдурахман бин Ауф без пари освободи и каза, че ти да отидеш при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Салeh Шукран участва в битката Бадър, защото той беше служител. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той няма част. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Салeh Шукран за ти си, който ще наблюдаваш на пленниците. За Салeh Шукран той наблюдаваше на пленниците. Те дадоха пари на него и той взел повече пари от Мале Ганимат. След битката, които вземат вещата, той взе повече пари. След битката Бадър, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ти си свободен. Хазрат Джафер бин Мухаммад Садик казва, че Хазрат Шукран беше от хората на Суфа, които на всеки момент седнаха до вратата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Шукран беше благословен с това, че той също изми тялото на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и прогреби на него. Хазрат Аббас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям измиха на неговото тяло в неговата носия и Хазрат Шукран и Вали и така те влязоха в гроба. Хазрат Шукран казва за това, че кълна се в Бога. Аз под пророк саллаллаху алейхи ва саллям докарах една чершев. В Бухари пише, това беше червен чершев. Това чершев беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям използваше този чершев. Хазрат Шукран разказва, че аз не харесах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него някой да вземе този чершев, защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям той също вземаше този чершев, използваше. Битката Муреси на това място пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Шукран на хората Муреси всичките пари и оръжия и животни, които взеха, той беше наблюдател на тях. Той беше такъв, че много доволен
човек беше, пророк имаше доверие към него, за него пише. И Хазрат Умар, синът на за Шукран, Абдурахман бин Шукран, изпрати към Абу Муса Ашари и пише, че изпратя към теб един добър човек, който е синът на Сале Шукран, който беше служител на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Неговият син изпратя към теб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много уважаваше на неговия баща и ти също да отнасиш към него, гледайки тези неща. Това място е, което ислям свободи на всичките роби и техните деца също бяха уважавани. В традицията пише, че Хазрат Шукран, той остана в Медина и той имаше една къща в Басра. В Хазрат Умар разияллаху анху той почина времето на Хазрат Умар разияллаху анху. След това ще разказвам за Малик бин Духшам. Той от племе Хазрач, семейството Бану Лахам, Таиф бин Оф. Неговата дъщеря беше Дуя. Ходите казват Малик бин Душам. Дали беше в Бейт Укба или не. Ибн Саак и Муса бин Укба, той участва в Бейт Укба. Те говорят за тези неща. Малик бин Духшам, битката Бадър, Охад и Хандак и след това другите битки, той участва с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сухайл бин Амр беше един велик глава на Курешите. Той в Бадър участва от мушрик и Малик бин Духшам взе на него като пленник. В традицията пише, Амр бин Саад на своя баща Саад бин Аби Вакас разказва, че в битката Бадър Сухайл бин Амр разказа на Сухайл бин Амр, че той стана ранен заради моят. Аз гледах, че Малик бин Духам взе на него от главата. Той каза, той е моя пленник. Аз нараних на него, но Малик каза, че той е моя пленник. Аз хваних на него. Те вземаха на Сухайл и докараха на него при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той взе на Сухайл от двама и доха мястото. Сухайл излизна от Малик бин Душам. Малик каза на висок глас на хора и търси на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на това място каза, на което ще хване, да убива на него. Той дойде с битка, воюваше, стана пленник и той бяга там. Можеше пак да се воюва. За него беше заповед, но той имаше живот. Сухайл бин Амр. Той направо отиде на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не убива на него. Ако някой друг последовател гледа на него, то може да убива на него. Той направо отиде на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той не убива на него. Това е пример. Той е отговор на тези жестоки хора, които обвиняват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той е бил жесток с хората и бива на хора. На този човек, който беше даден заповед да бъде убит, но той самия не убива на него. В традицията пише, Сухайл, той се срещна с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в дървета, че хванат на него и той стана пленник. В Бухарите пише, че Хазрат Уқбан бин Малик, който беше от последователите на Ансар, които участваха в битката Бадър, той дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че о пророка,
аз нямам хубав очи, аз се моля, водя молитвата и когато идва много дъжд, аз не мога да отивам до джамията. О пророка саллаллаху, че елате при мен и се молите в моята къща и да правя аз джамията. Пророк саллаллаху каза, иншаллах ще дойда. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Абу Бакър разияллаху анху, когато ден излизна, дойдоха при мен и пророк саллаллаху позволил да влиза. Аз позволих, когато той влиза в дома ми, той не седна и каза, къде искаш да се молиш в къщата си? Тогава каза, че в едно място каза, че там аз искам да се моля. Аз искам да се моля тук. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям там стои за молитвата и се моли там. И Аллаху акбар каза, и ние също и станахме зад него. Той се моли 2 рекат намаз и се след това прави салам. Той каза, и дадохме храна от хазира, от месо и от брашно. Това представихме на него. Когато приготвяхме за него в къщата, няколко други хора дойдоха, когато всички събраха. Някой каза, че Малик бин Духшам, къде е той? Някой каза, че той е мунафик, той не обича на пророка. Може би той живеше там и не дойде там. Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллям, да не казвате това. Вие не гледате, че той ла иляха илlallah разказва, че той иска Бог да стане доволен. Някой човек каза, че Бог и негов пратеник знае истината. След това каза, че гледаме, че той се обръща внимание към измамниците. Може би той беше милостив и той проповядваше на тях и те да приближават до ислама. Той имаше милост към тях. Затова няколко последователи мислиха тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, наистина Бог няма да даде на него огън, който казва ла иляха илlallah. Че това е словие, че той иска с тези думи, че Бог да стане доволен от тях. Това е отговор за тези ходжи, които дават фетва за куфър, че Ахмадите казват, че Ахмадите са неверници. Тези обикновени ходжи за техните фатва няма спокойствие в мусулманските държави. В Пакистан сега има организация Лаббайк я Расулаллах. Те много казват, зоват Лаббайк я Расулаллах. И това е думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който казва ла иляха илlallah. Да не му казвате, че той не е мусулман. Бог той няма да влиза в огъня. Те казват не, че те не казвате от сърцето си. Те знаят повече какво има в сърцата от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Нека Бог да пази от тези лоши хора на народа. Амин. В друга традиция пише, Уқбан бин Малик каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Хазрат Малик бин Духшам е измамник. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той не казва ла иляха илlallah. Тогава той каза, че да, наистина, но няма свидетел. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той не се моли. Той каза, да, и няма неговата молитва. Че няколко бяха строги като ходжите, които има днес. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, те са онези хора, за които Бог каза, че да не казваш някой нещо за тях, защото за сърцата, какво има в сърцата, само Бог знае. На пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бог забрани, но тези ходжи, те имат право
че по името на Бога какви жестоки искат да вършат, особено пакистанските ходжи вършат такива неща. Хазрат Анас бин Малик разказва, че пред Набия Карим саллаллаху алейхи ва саллям казаха, псуваха на Малик бин Душим, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: ла тасубу, не псувайте на моите последователи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям от битката Табук се върнаха и остана той до Медина. До място Дияван той остана там и той има откровение масджид джамията Зарар. Той на Малик бин Душим и Усман бин Ади каза, че вие да отивате към джамията Зарар. Малик бин Душим, Усман бин Ади, те пристигнаха до племе Бану Салим. Това беше племе на Малик бин Душим. Малик бин Душим каза, че остави на мен, че той докара огън от своята къща и след това двама отидоха в джамията Зарар. В една традиция пише, в Магриб Иша пристигнаха там и изгариха цялото място. И някои хора казваха, че не знаеха, не казваме сабите какво казаха. Те казаха, че то не е на правия път, докато че някой каза, че той е измамник. Но след това той също унищожава центъра на измамниците с заповеда на Бога. Той върши, нека Бог да увеличава мястото на тези последователи в рая и ние да даде възможност на нас, че ние да гледаме какви са заповедите на Бога и докато и как ние изпълняваме тези права на заповеди на Бога. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله